Здравейте! Аз съм доктор Марта Дончева и очаквам с нетърпение да се видим на Aesthetic Expo Health and Innovation, което ще се проведе на 15 октомври в Гранд Хотел Милениум. Това е първото събитие в България, което е посветено на вас, потребителите и ценителите на здравето и красотата. На него ще може да получите полезна информация, консултация, както и моята експертиза по отношение на процедурите в естетичната гинекология и по-специално също така за лабиопластиката. Аз и моята дясна ръка, акушер Йоана Пецоранска, ще ви очакваме през целия ден и ще бъдем на ваше разположение на Aesthetic Expo Health and Innovation. Очакваме ви с доктор Марта Дончева на 15 октомври в Aesthetic Expo Health and Innovation. Насреща сме за вашите въпроси и сме подготвили няколко изненади за вас.